Дилян и Снежина показаха какви умения са усвоили в пчеларския занаят. Двамата имат 3 деца, които ходят на училище. Това ни беше основното изискване, когато започнахме да търсим тези семейства. Но им доставихме кошерите, обучиха се как да ги третират, как да захранват пчели, как да се правят сами рамки. Днеска ще покажем пък как да се вадим меда, защото това нещо те ще го правят до година. Целта на проекта е да създаде работна заетост в дългосрочен план. Почти знаем всичко, какво трябва да правим, как се вади меда, как се центрофугира и всичко останало. Смятаме да разшириме, па и бизнес да почваме да продаваме, да изкарваме някакви парички. Мисля, че са мотивирани това да го правят. Така много се радва, че някой въобще обръща внимание на тях. Биоселена работи с 4 семейства с деца от ромската общност, които са се ангажирали с пчеларство и шафраново производство. Те са напътствани от 3 опитни производители.